И така не се създава богатство. Сега, сменяме темата рязко. 40 часа след трагедията в румънското село Краведия, все още районът на взривилата се газ станция е отцепен. Припомним, двама загинаха, близо 60 са ранени. Нашият пратеник Наталия Йорданова следи от вчера ситуацията от мястото на инцидента. Какво знаем? Здравей! Здравейте! Няма абсолютно никаква съществена промяна, що се касае до самото място, където се взривиха цистерните. Нека да припомня в началото, в събота вечерта, около 19 часа, на газ станция в Краведия, в населено място, сред много къщи, жилищен район, избухва пожар първоначално. Не е ясна причината за пожара в газ станцията. След това обаче се взривяват по поредно две или три цистерни. Тази информация предстои да бъде доуточнена, но в резултат на този взрив щетите са огромни. Двама са загиналите, както вече казахме, близо 60 са пострадали, една трета от тях са от огнеборците. 11 къщи са полуразрушени, а 8 къщи са напълно изгорели. И до този час, знаете, ние сме тук от рано вчера сутринта, и до този час няма особена промяна. Периметърът вчера в ранния следобед беше леко стеснен, но и в този момент мога да видя тук на не повече от 300 метра зад мен е самото място на газ станцията, че продължава обливане с вода от страна на пожарните. Преди малко тук на още една пожарна. Много пожарни автомобили са струпани на мястото. Вероятно трябва да се полива с вода непрестанно. Температурите са високи, за да не се случи някакъв нов пореден инцидент. Тъй като следя румънските медии, направи ми впечатление, че е късно с нощи. Главният прокурор на Румъния е дал и първата версия за това как е възможно да се е случил взрива. Имаше известни спекулации, че е било възможно да е имало работник с цигара, но по разказа на главния прокурор става дума за две празни цистерни и една пълна, които са били на паркинга на газ станцията. Шофьорът на пълната цистерна е казал, че има проблем с едно от колелата, гумите най-вероятно, превода беше колелата. Поради тази причина е трябва да се източи газта от пълната цистерна към празните. Най-вероятно при тази процедура, когато са се поставили маркучите между цистерните, е възникнало и запалването. Друго, което още с нощи казахме, и тук тръгна първоначално като, как да кажа, като слуха, е, че газ станцията е била на кметски син на едно от близките населени места. Това, което беше съобщено още от официалните власти, информацията вече е потвърдена, че газ станцията не е имала екологично разрешително от 2020 година, т.е. още тогава тя не е отговаряла на противопожарните изисквания и вероятно не е трябвало да работи, но пък тази газ станция е част от една верига в цяла Румъния. В момента се проверяват офисите на двамата съдружници, които управляват дружеството с тези газ станции. Извършват се обиски и претърсвания и в домове, това поне съобщава прокуратурата. До този момент видях, че се появи една информация в български медии, че има трета жертва. До този момент тук в Румъния това поне не е потвърдено. И ще завърша с това, че периметърът остава отцепен. Много от хората, чието къщи са разрушени в района, казаха, че не могат да стигнат до там. Не ги пускат, разбираемо, разбира се, за да си вземат някои неща. Тук една дама само преди минути каза, че е трябвало да вземе лекарства за съпруга си, който е в болницата. Така че това поне до този момент като обобщение мога да ви разкажа. Ние, разбира се, следим и по-натам как ще се развива ситуацията и ще има ли още информация по отношение на разследването за причините, които са довели до този тежък инцидент.